Здравейте, аз съм Костадин Дебренев и се занимавам с ръгби и вие се намирате на стадион Локомотив. Аз съм от... произлизам по-скоро от най-голямата ръгби фамилия в България. Баща ми се е занимавал с ръгби, неговия брат, неговия братовчет. И като цяло пъпа ми е хвърлен на стадиона на ЖПЗ, който е на улица 22, така че мама нямаше много голям избор. Знаете ли, най-интересното беше това, че баща ми никога не е искал да се занимава с ръгби, защото това е спорт, който в България, знаете, не е развит, не е професионален, нямаме някакво развитие, което да ми осигури на мен нормален начин на живот. Искал от нас да се занимаваме с спорт, но не точно с ръгби, но крушата не пада по-далеч от дървото. Аз не помня нормален уикенд или уикенд, в който да съм си вкъщи. Всеки уикенд ни беше на стадиона, дали да подкрепям баща ми, дали да подкрепям брат ми, който е 5 години по-голям от мен, също се занимава с ръгби. Но започнах с практикуването на плуване и хандбал в столичното 54-то соло, Свети Иван Рилски, където по ирония на съдбата треньор по хандбал ми беше и треньор по ръгби в Локомотив София, така че бях заобиколен от ръгби, нямах много голям избор. Много хора, да, в България, в интерес на истината, асоциират ръгбито с двата глагола «ръгам се и се бия». Не, той няма нищо общо с тези два глагола. Самия спорт произлиза от град ръгби в Англия, откъдето произлиза концепцията за самия спорт. Началото на 19 век. И всъщност това е спорт, който ни дава възможността да комуникираме на малко по-различно ниво, защото това е може би един от спортовете, в които физическия контакт е позволен, контролиран, но позволен, и красотата ни дава възможност не само да комуникираме един с друг, но и да се натиграваме, което е уникално. Много са малко всъщност в днешно време контактните спорти, които се позволяват такова зрелище, такава красота. Господин Черчил го е казал няколко пъти. Футбол, спорт за джентълмени, игран от грубияни. Ръгби, спорт за грубияни, игран от джентълмени. Несъмнено фигурата Румен Бълмис, който е селекционер и треньор на националния отбор на България, допринесе адски много с опита си в чужбина. Той е французин по произход. Но това, което той се умя да направи, нещо, което неговите предшественици не успяха, е това да събере различните парчета на пъзела, тъй като тук в България има много хора и много специалисти, всъщност, които се занимават с този спорт, но като че ли последните години те бяха разединени. Доктор Румен Бълмис, извинявам се, успя да ги събере и да намери някакъв общ език с тях и да ги накара да работят в екип. Нещо, което ни куца на целия народ. И ето, че за 4 години работа, екипна работа, екипност, една националност, борба за една кауза, ни показват вече плодовете, а именно 14 подред победи. Трябва да честен, истинския белек е тук тези деца, които виждате на тренировка, защото всъщност това е бъдещето на България. А както се казва, ние нашата песен сме изпяли или продължаваме да я пеем, но тези са хората, които ще, те първа ще пишат. И това е нашия фокус, това е нашето бъдеще. Така че тези 3-4 хиляди човек, които дойдоха да ни гледат, всъщност станаха свидетели на работата на Румен Бълмис и работата на неговия екип. Докато това, което се случва зад кулисите, именно работата с тези деца, фокуса върху тяхното развитие, не само на ръгби терена, тяхното личностно развитие в този спорт и извън него, е истината за това дали вървим по правилния път. Редно е да отбележа, че това е първият ръгби клуб в България, основан е 1955 година, и традициите са много интересни. Тук в този клуб, за съжаление, последните няколко години имахме набори, които напуснаха този спорт, и всъщност тази приемственост малко я загубихме, докато отборът пък на баща ми на големи празници се събират и празнуват заедно и показват тази екипност, към която ние се стремим. Слава Богу, последните 2 години, въпреки COVID и всички тези проблеми, ние успяхме да съберем един отбор, който да има един общ поглед, а той е към бъдещето. И всъщност сега нашата работа е не само да създадем нови обичаи, нещо, което тези младежи да се привържат, а и всъщност да ги запознаем с истината за този клуб. Понеже много от тях не знаеха,
че има ръгби в Локомотив. И това е всъщност един от най-големите проблеми, пред които ние се изправяме. Виждате, че къде сме концентрирани, нещата се случат. Сега вече пренасочваме фокуса към ръгби лига. Несъмнено да съм треньор е много по-трудно, много по-сладко, защото винаги съм казал, че когато играя, аз съм егоист. Тоест аз се наслаждавам само единствено на моето желание да практикувам този спорт. Докато когато треньорствам, моята работа е да разбера на всеки какви са целите му в живота, какво иска да постигне и аз да му помогна чрез този спорт. И всъщност, работата ми като треньор не се спира до там аз само да им показвам как да подават, как да блокират, които са основни умения и техники необходими за практикуването на този спорт, а и как да мислят, как да се справят в трудни ситуации, как да вярват на съотборника, т.е. да умеят да комуникират. Така че със сигурност мога да кажа, че треньорството е много по-трудно, но много по-сладко, защото всички знаем, дори и вие, че когато след години видя един от тези младежи да играе на голямо европейско ниво и аз знам, че съм бил там и съм му помогнал за това развитие, ще се чувствам много по-горд, отколкото да изритам онзи победен шут или така нататък, тъй като това е един момент. Това е един момент, който можеш да го изживееш, но можеш и да не го изживееш. Докато когато си треньор, тези моменти са начин на живот. Имахме една инициатива сега с националния отбор до 20 години, която инициатива ще продължаваме да развиваме. И това е да намерим идентичност. Нашата идентичност на терена. Кои сме ние? Това е един мой много любим въпрос. Това, което установявам аз, че ние лека по лека бягаме от нашата история, бягаме от българското, българския корен. И това, което мене ме запали много е, че когато дадох на тези момчета 11 теми от нашата история, които те трябваше да разработят и да ни представят, темите бяха увързани с най-знатните ни битки. И един от въпросите, които беше там в презентация, които трябваше те да изнесат, беше кои сме ние. И всъщност това, което на мене много ми хареса, е това, че те вникнаха дълбоко. Те не прочетоха само някакви сухи исторически факти, а те вникнаха дълбоко в това. И те разбраха, че всъщност с този спорт, с ръгби, ние показваме кои сме ние. Кои сме ние българите. И ако до момента ние непрестанно се оплакваме от нашия менталитет, това, което се опитваме да направим ръгбистите, напротив, да обърнем вниманието на България към това, кои сме ние. А ние сме наистина много голям народ. От ръгби гледна точка, баща ми е човек, който непрестанно ми повтаря: Борисе, Борисе, Борисе. Всичко става с работа, работа, работа и много работа. Така че това е най-ценното нещо, което съм научил.